Днес е второто общинско събрание. Виждате, има медии. Държим каквото се случва в партията в Казанлък да е открито. Могат да присъстват и хора, които не са членове, които са симпатизанти или хора провокатори. Добре са дошли. За сега и на този етап и на следващ етап смятам, че няма да има въпроси, на които да ни е неудобно да отговорим. Всички тук сте в тази партия, защото ни е писнало, не само на мен, на вас, на вас също. България се управлява 20 години от едни и същи хора. Аз също съм бил в друга политическа партия. По един или друг повод съм разочарован от нея. За съжаление, избираме едни и същи хора, които ги правим по-богати, а народа мизерства. Днес, така иначе избори, бяхме в ромския квартал, видях неща, които не съм и сънувал. Не знам тези хора как съществуват там и как живеят при тая мизерия, без вода. Имаха някакви рани по телата. Не знам дали някой жив човек в тая държава заслужава това нещо. Хората са обезверени. Сигурен съм, че половината от вас също имат някакви съмнения за партията, която вече и вие представлявате, дали има сериозни намерения. Трябва да ви кажа, тези съмнения, че са излишни. Аз съм убеден, че човека, който води партията ни в момента, е човек, който ще спази обещанията си към хората. Достатъчно богат, достатъчно известен журналист, човек, който и да не се занимава с политика, би се изкарвал една заплата от 20 000 лева. Това е предостатъчно човек да живее в България с заплата 20 000 лева. Мисля, че до настоящия момент, след падането на комунизма, нищо в държавата ни не е наред. Аз не знам един сектор в държавата, който е да е наред. Като почнем от здравеопазването, ами наши хора умират като кучета по болници, заради това, че няма медикаменти, заради това, че няма апаратури. Всичките работим, плащаме данъци на тая държава, 30 и близо 40% от доходите си и умираме като кучета. Лекарите изнемогват, защото и те са с вързани ръце до някъде. И не знам, вярно, че сме търпелив народ, ама до кога ще го търпим това нещо. Следващия сектор, образованието. Сигурно половината учители от нервите, които влагат, са на успокоителни. Труда им е ниско платен. Всеки ден трябва да се справят с възпитанието на децата, а те самите нямат нерви за това нещо, защото нямат с какво да нахранят техните деца. Отбраната. Какво се случва в отбраната? България може би е една от държавите в Европейския съюз, която за 15 минути всяка друга държава може да превземе. Ама и ние какво ли има да пазим към този момент? Само честта си. Само това, което сме наследили от хората, които са живели преди нас. Полицайите. Докъде я докараме полицайите да нямат бензин за колите си? Да ги гърмят като мишени, за това, че някой не се е свършил работа от техните началници и не е направил правилната тактика за дадена операция. Какво правят досегашните политици? Нехаят. Знаете ли, че Николай Бареков е единственият лидер на партия, който е влизал в ромската махала? Знаете ли, че ромите са изумени от това нещо и още не могат да го повярват? Николай Бареков е единственият политик, който свободно ходи при хората и изслушва проблемите. Аз от времето, когато съм председател на България без цензура в Казанлък, също се срещал с хора, слушал проблемите. Това страшно много натоварва. Не знам какви нерви трябва да има човек, за да вижда какво се случва
и да е с вързани ръце. Бойко Борисов ни дойде в Казанлък. Имаше обявено мероприятие, концерт. Бойко Борисов ни дойде в Казанлък. Тук в Казанлък няма никаква епидемия в момента. Всички сме нормални хора. Защо Бойко Борисов не дойде в Казанлък? Знаете ли Бойко Борисов, че не е идвал в Казанлък, не се е срещал с хората, може би 5-та или 6-та година? Станишев разчита на един електорат, който е години наред с него. Там има желязна дисциплина, хората се излизат, гласуват. Кръговите фирми на БСП трупат капитал, стават все по-богати. И не знам тая лакомия до кога ще е. Не може да си милиардер в държава и в общество, в което народът ти е беден и гладен. С какви очи тези хора обикалят? Всъщност те обикалят, но те нямат достъп до нормалните хора, защото ходят с охрани. Така или иначе, България без цензура е партията, която трябва като лавина да помете тая политическа система. Вярвам, че на изборите на 25-ти лавината ще тръгне от високо. Хората така или иначе ще разберат какво става. Кръговите от хора, които ни подкрепят, ще стават все повече. И аз съм убеден, че до следващите парламентарни или местни избори България без цензура може би ще изпревари ГЕРБ, и го казвам абсолютно сериозно. Защото явно вече ГЕРБ нямат лидер. Нямат лидер, който да има смелостта да се изправя пред хората. БСП в момента са се предали изцяло на ДПС. И това го правят под натиска на ГЕРБ. Както каза Янко Янков, навсякъде има ДПС назначение. ДПС в момента управлява страната. ДПС трупа капитал, трупа влияние за сметка на всички обикновени хора. Приятели, така или иначе, ние сме вече едно семейство. Така или иначе ни предстои на нас да изнасяме тези избори. Надявам се много избори за напред. Така или иначе ние ще сме лицата на България без цензура в Казанлък. Днес ни предстои старите членове да приемем около 90 нови членове. Това се случва за месец, месец и половина, ако не се бъркам. 90 нови членове, които подадаха заявление, застанаха с имената си, с авторитета си и не се уплашиха да заявят, че вече са от България без цензура. Благодаря на тези хора. Смятам, че това са смели хора, които са решени да променят своето бъдеще, бъдещето на своите деца, да променим тая държава, тая безумна държава, в която живеем. Всички се стремим да живеем по-добре. Да живеят по-добре семействата ни, да живеят по-добре съседите ни. Всички искаме, като излезем на улицата, да виждаме усмихнати хора, а положението става все по-тежко. 20 и колко години вече все сме в криза. Как не се намери един човек, който да заложи, ако трябва и живота си, да се опита да промени това нещо? Мисля, че този човек е Николай Бареков. Вярвам му. Нещата така или иначе тези избори ще минат и ще заминат. Очакваме много добър резултат в държавата, очакваме много добър резултат и в Казанлък. Изключително съм горд, че преди около 2 седмици създадахме и младежка организация към България без цензура Казанлък. В нея мисля, че вече участват 40 човека, 40 млади казанлъчени, които като гледам с какъв ентусиазъм
се занимават с политика. Не знам на мен докъде ще ми стигнат силите да ги следвам. Толкова са заредени с енергия, толкова им се работи, че не мога да ги настигна. Даже и днес трябваше да съм с тях на центъра, имаше едно страхотно мероприятие. Раздаваха едни специални картички на населението на град Казанлък, аз нямах сили да отида с тях. Но така ли иначе, това са хора, които тепърва ще навлизат в политиката. Някои от тях и вече навлязаха. Някои от тях и ще ги чуете сега какво мислят. Това са хората, които така или иначе бъдещето ще бъде тяхно. Аз сам за себе си мисля още много малко да се занимавам с политика, максимум 3, 4, 5 години, защото виждам неща, които морала ми не може да ги издържи. Виждам мръсотията, виждам помията в политиката. Винаги съм се стремял да спазвам някакъв морал, винаги съм се стремял да отстоявам идеите си. Много пъти трябва да ви кажа, че това е коствало много на семейството ми. Но така или иначе, както казват хората, хванали сме се на хората, ще го играем. До когато можем и до където можем. Тежки избори предстоят. Кампанията беше тежка. Няма да скрия, че имаше разногласие между нас. Но всичко отминава, всичко е в интерес на работата, всичко е в интерес на хората. Докато съм председател на тая организация, няма да позволя никой да се меси в работата на организацията. Каквото реши общото събрание, това ще се случва. Дори на мен да не ми харесва, аз ще се съобразя с това нещо. Така ли, че вече България без цензура Казанлък има ръководство от 2 или 3 месеца. Опитваме се да работим, опитваме се да водим правилна политика. В определен момент, когато на вас не ви хареса тая политика, нямайте никакво притеснение да дойдете и да кажете, това не ни харесва, искаме промяна. Събираме едно общо събрание и каквото каже общото събрание, това се случва. Не случайно ви казвам, че общи събрания на България без цензура ще са открити. Няма да има задкулисни игри, няма да има хора, които ще ги налагаме за сметка на други. На младите, които са в България без цензура, искам да кажа, че те ще са хората, на които ще залага местната организация, на които ще залага държавата, защото рано или късно България и без цензура ще управлява тази държава. Хората лека по лека свалят доверието си от БСП, от ГЕРБ и от ДПС и трябва да се направят промени и в държавата, разбира се и в общината, ако се налага. Знам, че много от вас са с висше образование, познавам голяма част от вас. Знам, че се разбирате от работа, но по една или друга причина сте ниско платени. Не работите специалността, която сте завършили. Мисля, че това е партията, която ще ви даде шанс да се реализирате. Шанс се дава един път в живота и вие самите трябва да го заслужите този шанс. Така че много се радвам. Организацията, не знам дали казах, става вече, мисля, че 130-40 човека. Силна. И може би това е единствената организация, която публично казва колко са и членовете към момента. Защото аз се занимавам с политика, така иначе съм представител в Общинския съвет. Не знам друга партия да се е казала колко са им членовете. 130 човека за месец половина-два съществуване на партията в Казанлък. Има хора, които ми бяха интересни на първото събрание. Хора, които мислех, че бяха провокатори. И знаете ли, че
Тези хора сега са членове на партията, с което се гордея. Хора качествени, които задаваха много въпроси на първото общо събрание. Всички ги мислехме за провокатори. Част от тези хора са членове. Така или иначе имаме едно свободно място за заместник-председател. Вече доста често се събираме всички в офис на България без цензура. Всички достатъчно добре се познавате. Очакваме на следващото събрание да има номинация за следващ заместник-председател.